Уважавам, обичам и съм с нашите прекрасни летци. Те са световна класа, уникални, велики, невероятни. И трябва да си даваме сметка, че това се получава не заради еднократно усилие, а защото ежедневен, ежечасен труд на нашите прекрасни момчета. Гордееме се с тях. При нас се обучават курсанти и млад летателен състав за нуждите на ВВС. За тяхното обучение огромни усилия и труд полагат командно-инструкторския състав от учебната авиационна група. Искам да им пожелая занапред все така усърдно и всечески да дават всичко от себе си. При авиацията спирка няма. Това е бъдещето. Призовавам целият личен състав на 24-та авиационна база да преследва своите цели, своите мечти с пълни сили. Пожелаем да бъдат все така високо отговорни, безкрайно мотивирани, изпълнени с професионализъм и висока инициатива. Моите момчета са за мен най-голямата ценност, най-голямата грижа и най-голямата отговорност. Ключовата фраза е взаимно доверие. Доверие, което се оправдава с всяка задача. Аз не знам как мога да им благодаря. Пожелавам ви време. Пожелавам ви време за семейство, за приятели, за служба, за отговорности, за награди, за живот. Вие го заслужавате. Преди всичко искам да изразя моята командирска благодарност за старанието и енергията, която влагат, за всеотдайността, с която работят и летят. Скъпи приятели, пожелавам ви крепко здраве, несломим дух по пътя ни напред и нагоре, за да продължим да носим с гордост името Безмерци и да защитим правото да наричаме тази земя своя родина. Най-важната част на самолета, това е летец. Това е тази част, която не можем да оценим нито в пари, нито по важност, нито по ценност. С такива хора, с такъв летателен състав, аз като командир на базата съм изключително сигурен за задачите, които ми се поставят от командването на ВВС. И разбира се, бих им пожелал най-важното здраве и все така отговорно да си вършат
задачите, които са им поставени, за да може базата като цяло да върви напред в подготовката, в придобиването на нови способности и да бъдем подготвени естествено и да придобием и да се приучим на нов изтребител, рано или късно. Уважаеми колеги, позволете ми най-искрено да благодаря за денонощния труд, воля и енергия, която влагате за защита на родното небе и в помощ на населението. Гордеем се с големия професионализъм, който влагате и показвате при изпълнение на задачите. Бъдете живи и здрави. Искайте, мечтайте и се борете за мечтите си. Гордейте се, че сте достойни наследници на българската авиационна история и традиции. Желая ви много и безаварийни полети! Летенето не е просто професия. То е начин на живот. Живот, изпълнен с огромни предизвикателства, висок риск, пълно себеотдаване, невероятна динамика. Но и живот, изпълнен с несравнимо удовлетворение за този, който успее да покори върховете на летателното майсторство. Живот, в който интелекта, психиката и физиката работят на предела на човешките възможности. Да си летец от българските военно-въздушни сили днес не е просто призвание, а живот отвън предела на тези човешки възможности. Живот отдаден на велика кауза. Силни военно-въздушни сили и силна България. Скъпи български летци, гордея се с вас! Благодаря ви, че в днешните тежки времена и ограничени ресурси вие се умявате дори с минималните вложени в вас средства да изградите бойни способности на световно ниво. Благодаря ви, че дълбоко в сърцето си вие носите онзи силен български авиационен дух, завещан ни от първите бойни авиатори в световната история и от самоотвержените защитници на София. Благодаря ви, че в днешните времена на огромни предизвикателства вие продължавате да бъдете надежден щит на въздушния ни суверенитет и да изграждате нови, адекватни на съвременните условия бойни способности. Продължавайте да бъдете все така решителни, отдадени и можещи и да гледате смело напред. Историята продължава.